И здравейте, дами и господа, аз съм Ждавор БГ и днес при мен е i10 Gamer и тук има Меле от хакери. Тук ще снимаме хакерите. Специално Специално да забравим. тук са мега многото. Бягай. Всякъде на заображдат. Взе силен бедро. Въй, покажа си човек холма. Мой да знаят къде. Аз Елито. Или бели. Не. Бати хакер, ти мръсна. Тая нали преди дета убиваш? Бягайте. То спак бягаме. Не знаеш, че лагна. Вой, как то удари? Бах ти мазната хакерка. Аз съм бил още. Ние не сме насрани. И не бягаме. Може и да избягаме. Не. Но скоро ще умра. Знаеш какво ще направя? Ще се заобградиш с обсидиан. Ще направя едно нагоре с обсидиан и ще се телепортнеш. О, тук двамата дет бяха с дома си твои деца прецакаха. Криско, не нещо. Яш легендарка. То ми помага, човек. Да се изкача. Аз ще да играя отвънка. Снима ли хако? То е аз, човек, бати хакер помазни. Много ме. Нали минимапа ги гледай си. Аз бия Елито. Въй. Аз ще да играя при Еличо, ако е отвънка. Въй, човек, аз тям на... Аз съм записан тук в Бледро. Аз ли сега ще приема. В смисъл, сега ще... Приеми. Тук съм. Не искаш, има ли евент? То всеки ден имаше евент. Аз го бия, нападай го този. Дали имаш един мод, бе? Да. Пускам. Айде, умираш. Карай. Аз го бия отзади. Оная насра избяга. Би го с лъка, аз го бия с ръка. Аз пък с ръка го. Въй. То сме би с ябълката. Пак. Само те ли? Ертът ли? Не стоят на бегата. Когато почне ти ертът, имаш музика ли? Ти? То с мега хакера, мазен. Да. Та си идва. То ще умре, човек. Щом бяга, правят с мен и се едно кетч играем. Бия, ти поеми, не аз поемам бъфър. Мен ме приклещи тая въгълчето, мазо. Бързо идвай. Тъпа са. Аз ще изпратя напред.
Ай, И пред ние! давай пак. А така. А сега яж войната, яж ги. Бъфър иска да избяга. Аз го бия, яде ябълка. Бой, човек тук за 20 човека. О, брото е тук, брото. Приметин. Аре, ладно, всяко на кипни човек, на какво? Бой, битка, фак. Ясно. Аз май не съм. Не, нали ма стреляй си. Yes, аз не съм. А пък аз съм. Играят. Вече не съм. Играят. Да не убили някакъв. Защо ти изкарваш глава? Бой, човек, аз съм убил Елито. Добре. Ми изкараме така. В чата си, Рони. Това е, защото е лефнала айтемите и бързо. Под водата са айтемчи. Тъпа са. Пипна. Кикнаха та. Да. В битка ли беше? Сфер. Хвърляй рано. Или аз съм бил, знам. И хвърляй про двойките. И да, ми споделя всичко ме стана в този сервер, и почувай това на познанието, макар че много, да знаете, така. И ти беше убит. Да, също правя. Да, и това ще е. Сега това е фубрал. И аз мисля да спирам клипа и чао.